отново е време за молитва. Нека най-напред да чуем думите на 47-ния псалм. Ръкопляскайте всички племена, викнете към Бога с тържествен глас. Защото Всевишният Господ е страшен, велик цар е на цялата земя. Покори племена под нас и народи под краката ни, и избра за нас наследството ни, превъзходната земя на Яков, когато възлюби. Възлезе Бог с възклицание, Господ със тръбен глас, пейте на Бога, пейте, пейте на нашия цар, пейте, защото Бог е цар на цялата земя. Пейте с разбиране, Бог царува над народите, Бог седи на святия си престол. Началниците на племената се събраха, за да станат народ на Бога Аврамов, защото земните защитници принадлежат на Бога, който е превъзвишен. Амин. Нека да чуем и откъс от книгата Битие, първата глава от 1 до 25 стих. В началото Бог сътвори небето и земята. А земята беше неустроена и пуста, и тъмнина покриваше бездната, и Божий дух се носеше над водата. И Бог каза да бъде светлина и стана светлина. И Бог видя, че светлината беше добро, и Бог раздели светлината от тъмнината. Бог нарече светлината ден, а тъмнината нарече нощ. И стана вечер, и стана утро ден първи. И Бог каза да бъде свод сред водите, който да раздели вода от вода. И Бог направи свода и раздели водата, която беше под свода, от водата, която беше над свода, и стана така. Бог нарече свода небе, и стана вечер, и стана утро ден втори. И Бог каза, да се събере на едно място водата, която е под небето, за да се яви сушата, и стана така. Бог нарече сушата земя, а събраната вода нарече морета, и Бог видя, че това беше добро. И Бог каза да произрасти земята крехка трева, трева семеносна и плодоносно дърво, което да ражда плод според вида си, чието семе да е в него на земята, и стана така. Земята произрасти крехка трева, трева, която да дава семе според вида си, и дърво, което да ражда плод според вида си, чието семе е в него, и Бог видя, че беше добро. И стана вечер, и стана утро ден трети. И Бог каза да има светила на небесния свод, за да разделят деня от нощта. Нека служат за знаци и за показване времената, дните и годините. И да бъдат за светила на небесния свод, за да осветяват земята, и стана така. Бог създаде двете големи светила, по-голямото светило, за да владее деня, а по-малкото светило, за да владее нощта. Създаде и звездите. И Бог ги постави на небесния свод, за да осветляват земята. Да владеят деня и нощта и да разделят светлината от тъмнината, и Бог видя, че беше добро. И стана вечер, и стана утро ден четвърти. И Бог каза да произведе водата изобилно множество одушевени влечуги и птици да хвърчат на земята по небесния свод. И Бог създаде големите морски чудовища и всяко одушевено същество, което се движи, които водата произведе изобилно според видовете им, и видя крилата и всяка крилата птица според вида й, и Бог видя, че това беше добро. И Бог ги благослови, като каза, плодете се и се размножавайте, и напълнете водите в моретата, нека се размножават и птиците по земята. И стана вечер, и стана утро ден пети. Бог каза да произведе земята одушевени животни според видовете им, добитък, влечуги и земни зверове според видовете им, и стана така. Бог създаде земните зверове според видовете им, добитъка според видовете му и всичко, което пълзи по земята според видовете му, и Бог видя, че това беше добро. Амин. Нека да чуем и размишлението от ежедневното молитва на ръководство Духовна Манна за днешния ден, събота, 19 септември. Обичам да разхождам кучето в един близък квартал, построен около няколко малки езера и пълен с дървета и растения. Често слушам музика, докато се разхождам. Една сутрин батерията ми свърши точно по средата на първата песен, но се заслушах в шумоленето на тополите, плискащите се води от малките фонтани в езерото, чурликането на птиците, квакането на патиците и мелодията на вятъра. Много неща днес привличат вниманието ми, от технологиите до шума на клаксоните в натоварения трафик.
Но нищо от това не може да се сравни с мелодиите, красотата и чудесата на Божието творение. Аз продължавам да слушам музика, докато се разхождам, но понякога спирам, за да се заслушам в тази красота наоколо. Когато реша да не позволя на музиката да заглуши звуците на природата, осъзнавам, че Бог е създал невероятна симфония. Боже, помогни ни да отделяме време, да се радваме и да се грижим за света, който си създал. Амин. А мисълта за деня е днес, ще слушам внимателно Божието чудесно творение. Нека да се помолим. Спомни си за Твоята милост, Господи, и за Твоята безкрайна любов. Слушай се в нашите молитви, които с вяра представяме пред Теб. Подкрепи Твоята църква, за която скъпо плати. Съживи нейното свидетелство, за да чуе света Твоето Слово. Пробуди хората от тъмнината, отдалечени от Бога и води ги в светлината на общението с Теб. Благослови децата и ги води чрез Словото си и Духа си към вяра в Теб и към изповядване на Твоето свято име. Въоръжи с мъдрост и доброта всички, които възпитават и учат децата и ни дай примери, които да ни разкриват Теб чрез вярата и любовта. Запали в нашите сърца пламъка на любовта. Нека нашата вяра все повече и повече да прослави Исус Христос от века и до века. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.